Години наред учените твърдят, че е изчезнал. Но легендите не мълчат. Очевидци разказват за гигантска сянка, дебнеща под повърхността. Дали е възможно чудовището от миналото, Мегалодон, все още да е живо? Останете до края, защото това, което ще чуете, може да промени начина, по който гледате на океана. Мегалодон е най-голямата акула, живяла някога на Земята. Този хищник е царувал в океаните преди около 23 до 3,6 милиона години. По оценки, мегалодонът е достигал дължина от над 18 метра, 3 пъти по-дълъг от голяма бяла акула. Зъбите му са били с размер на човешка ръка, остри като бръсначи, създадени да късат плът и чукат кости. Счита се, че този звяр е можел да унищожи кит само с един удар на челюстите си. Почти всичко, което знаем за мегалодона, идва от фосилизирани зъби. Скелетът му, изграден от хрущел, а не от кост, не се е запазил. Учените смятат, че мегалодонът е населявал почти всички топли океани по света. Диетата му включвала големи морски бозайници, китове, тюлени, делфини. Смята се, че е изчезнал поради климатични промени, охлаждане на океаните и конкуренция от нови хищници, включително голямата бяла акула. Тук започва мистерията. Всяка година се появяват съобщения за странни наблюдения. Гигантски сенки, изчезващи лодки, разкъсани трупове на китове. Но няма солидни научни доказателства. Океанът обаче остава до 80% неизследван. Възможно ли е в най-дълбоките бездни да се крие нещо, което науката не е открила? През 2014 година група учени изследвали кит, чието труп бил открит с огромни захапки, много по-големи от възможностите на известни хищници. Рибари от Южна Африка твърдят, че са видели черна сянка с плавник като платна да обикаля лодката им. В някои подводни камери са улавяни движения на масивни обекти, без ясно определена форма. Случайност. Или нещо, което не искаме да срещнем. Въпреки че науката го обявява за изчезнал, мегалодон никога не е напускал въображението на хората. Филми като The Meg го превръщат в икона на ужаса. Видеа в интернет с милиони гледания твърдят, че има заснети сенки от сателит, огромни, движещи се под повърхността. Някои вярват, че правителствата крият истината. Че в дълбините има неща, за които не трябва да знаем. А може би просто се страхуваме да погледнем надълбоко. Мегалодонът може би е изчезнал. Но легендата е пожива от всякога. Защото той не е просто акула. Той е символ. Символ на страха ни от непознатото. Океанът покрива повече от 70% от нашата планета, но над 80% от него остава неизследван. Може би там долу, в най-дълбоките бездни, където светлината не достига, още се движи нещо. Нещо древно. Нещо гладно. И ако някой ден то се покаже, ще бъде вече твърде късно. Ако мегалодонът все още съществуваше, той би бил най-страховитият хищник в океана. Една захапка можела да упражни сила от над 180 000 нютона, най-мощната от всички познати морски животни. Той би ловувал китове, акули и, евентуално, дори подводници. Човешки лодки и кораби не биха представлявали сериозна пречка. Но някои учени смятат, че дори да беше оцелял, той щеше да живее в най-дълбоките и труднодостъпни части на океана, далеч от човешките очи. Криптозоолозите, изследователи на скритите и митични същества, вярват, че мегалодонът може да съществува и днес. Те сравняват случая с други изчезнали видове, като целакантата, риба, смятана за изчезнала от 65 милиона години, открита жива през 1938 година. Според тях е възможно няколко индивида мегалодон да са оцелели в дълбоки, изолирани океански региони като Марианската падина. Няма доказателства за това, но и няма пълно опровержение.